Силикон за рая. От сега нататък жените престават да бъдат глупачки. Един баровец на име Тити плати 50 милиона, за да загубиш. Доведи ми я. Доведи я тук. Искам я. Доведи я веднага. Лисица. Кълна се, Химена. Ще те убия. Нещастница. Толкова искам да го убия. Кълна се, че това няма да остане така. Тук е всичко, което поискахте и още много. Чудесно. Ще дойдат три красиви момичета. Химена? Пола? Ванеса? Долна проститутка. Свали оръжието или забрави за бизнеса. Скъпа, помогнете ми, скъпа. Никога не съм се съмнявала в теб. Аз те обичам. Обичам те, Байрон. Аз ще се обадя. Ало? Не, няма я. Кой я търси? Един приятел. Извинете, знаете ли дали се обаждала? Първо искам да разбера с кого разговарям. С охраната на шефката. Името ми е... Наричат ме Пеламбре. Охраната на Каталина? Да, на шефката. Тя изчезна и трябва да я намерим. Шефката? Извинете. Ако се появи, ще й предадете ли нещо? Кажете й, че Дон Марсиал я търси спешно. Благодаря. Извинете, ще ми кажете ли кой е Дон Марсиал? Ало? Господине, попитах ви нещо. Кой е Дон Марсиал? Ало? Какво става? Каталина... Има неща за Каталина, които не знае Милда. Какви неща? Мъжът, с когото говорих, ми каза, че е охрана на Каталина. И я нарече шефката. Боже! Какво се е забъркало това момиче? Всички си задаваме този въпрос, но не сме открили отговора. Какво прави Каталина? Какво прави Байрон? Струва ми се безумно. Добре, а таксито? Господинът ни чака, тръгваме или не? Тръгваме. Чудесно. Ще се видим до вечера. Добре. Чао. Какво? Какво казаха? Ще ни вземат в 8. Първо ще вечеряме, а после ще се забавляваме. Супер. Какво ще правим с тези турби? Ще ги оставим у вас. Не мъка, Джесика. Вчера се сбогувах. Тогава ще ги оставим у нас. Да вървим да се правим красиви за до вечера. Трябва да ми дадеш дрехи, Каталина. Ти си купуваш нови, а аз ходя с тези парцали. Спокойно, ще ти дам. Ела с мен да си купи обувки. Престани да мислиш за обувки и отиди да ти прегледат гърдите, Каталина. Стига! Разказвали са ми ужасни неща, Химена. И дори съм ги преживявал. Виждал съм гадни истории и съм чувал за още по-гадни. Но това, което стана днес, беше... Върхът. Да получа като награда за добре свършената работа една проститутка. Стига, Байрон. И да видя, че тази проститутка, жената на която са платили, за да забавлява младежите, не е друга, а годеницата ми. Жената, която обичам. Байрон, прости ми. Прости ми. Но последния път, когато се видяхме, не се разбрахме нищо. И какво? И какво?
Нима за сърцето е важно как определяме връзката си, чувствата си? Не. Не, скъпа. Сърцето само чувства и нищо повече. Не го интересува за кого бие. За годеницата, за гаджето, за приятелката или за неприятелката. Разбираш ли? Да не говорим повече. Защо не забравим всичко и точка? Това, което ми причини днес, не може да се забрави. То е петно, което нито щастието, нито времето ще могат да изтрият. Виж ги само! Успокои ли се вече, Химена? Успокои ли се? Да. Как мина? Добре, добре. Познайте, предложих и брак и тя прие. Не лъжи. Предложи ми брак, но аз не казах нищо. Така ли? Така ли? Ванеса, ще изпуснеш ли тази възможност? Не знам дали се струва. Младежът може да се окаже ужасен. Не, спокойно, Ванеса. Гарантирам ти, че Хота се държи добре. Да, да, да. Старая се. Да. Вижте, защо не се оженим шестимата? Ще ви призная нещо. Паола и Балин са влюбени. Да? Да. Да поръчаме ли нещо за хапване? Аз огладнях. Да поръчаме да ни донесат, а? Ела, скъпи. Съжалявам, младежи. Чао. Не, не съжалявам. Момичета, какво стана? Мислех, че сте заминали. Да, мамо, но се върнахме за нещо. Ще отида да купя нещо и ще ви изготвя вкусен обяд. Много си мила. Майка ти е чудесна. Моята също. Дали да отида да я видя? Идеята не е добра. Да, права си. Ядосана е и сигурно няма да ми позволи да остана тази вечер. Ще се преобличем ли? Да, но ще ми дадеш нещо. Някакви боти, например. Байрон, плащай. Радвам се, че те видях отново по улите. Благодаря, Балин. Аз също се радвам, че те видях. Жалко, че беше при тези обстоятелства. Спокойно, Паулита. Случва се. Но пък беше чудесна случайност. Балин! Балин! Какво? Може ли да те питам нещо? Стига да не е за математиката. Не. Виждал ли си някога... успял човек? Не. Не. Добре. Представям ти го. Къде е? Аз съм. Хота. Успелият. Приятно ми е, Балин. Толкова си мил. Всяка жена би се влюбила в теб. Добре, деца, много сте забавни, но... Деца, деца. Много сте забавни, но искам да ме оставите насаме с годеницата ми. Сериозно, сериозно. Вървете, хайде. Скъпи, няма да повярваш, но отдавна не съм ги виждала да се смеят така. Стига,
Още днес ще приключите с това. Ако трябва, ще се оженим, но няма да се връщате там. Байрон, от какво ще живеем? Ти винаги искаш да те чакам, но аз се изморих да го правя. Наистина. Ще ти кажа нещо сериозно. Ще свърша една работа с Балин и Хота и ще дойда да те потърся. Наистина ли? Моля те, кажи ми, че не сънувам. Не, скъпа, кълна се. Нещо повече. Мога да те поканя в Санта Роса. Не! Не, чакай. Какво? Чакай. Какво? Каква е работата? Защо Рамиро ви организира изпращане с проститутки? Виж, сега не мога да ти кажа. Ще говорим, щом се върна. Не, ти винаги искаш да знаеш какво правя аз. Но аз не мога да знам какво правиш ти. Не, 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 скъпа. Знам какво прави, защото те разкрих. Мили, моля те, кажи ми. Виж, задоволи се с това. Вземи. Байрон! Какво? Не ми казвай, че няма да ги приемеш. Скъпи, трафикант ли си? Да. Трафикант съм. Защо? Какво има? Ще ми бъде много мъчно, Байрон, защото те обичам и не искам да умреш млад. Но ще се радвам, ако успееш да се издигнеш. Да, скъпа, не се притеснявай. Хайде, вземи ги. Вземи. Защо? Вземи ги, за да не ходиш повече в онази дупка. Знаеш ли на кое ме е яд най-много? На кое? Ти следиш какво правя аз, но не и какво прави сестра ти. Да, знам. Каталина е проститутка, но не мога да я накарам да престане. Докато ти си моята любима, един ден ще бъдеш майка на децата ми. Връзката ми с Каталина не е такава. Би било кръвосмесване. Кръвосмешение, Байрон. Да, да. Кръвосмешение. Разбрах. Хайде. Вземи парите. Густаво Боливер, Кармен Вилялобос, Катрин Сиечоки, Мария Фернанда Йепес, Хуан Диего Санчес, Айлин Мухика, Фабиан Риус, Григорио Перния, Гилермо Кинтаниля, Алехандра Пинсон, Линда Балдучи и други. Сценарист Густаво Боливар. Оператори Хуан Пабло Фуентес и Едгар Нейсе. Режисьори Рамиро Менесес и Мигел Барони. Силикон за рая. Какво е това? Екстази. Синьото хапче. Води те до луната и те връща обратно.
Страх ме е, Джесика. Стига, Каталина. Човек трябва да опита всичко в живота. Липсват и цици. Не, не. Ти не. Не го казвай. Ти искаш да проституираш. Защо не ми кажеш какво искаш от мен? Почакай, Каталина. Алберо, обичам те. Обичам те. Чувствам се като проститутка. Искам да спя тук. Жалък глупак. Към когото изпитвам само съжаление. Recuerda a quien quiere. Recuerda sus caricias. Qué buena la vida. Solía ser y entre cobra vida ahora y pasaste a beber un golpe tras otro, mujer, y no hay marcha atrás. Tanto odio radia. Ясно е, че Алберо не е мъжът на живота ти. Ahora
gusta crecer. Dime si tanto odio, rabia, tanta duda. Vale los 5 pesos que querías tener. Dime si tanto odio, rabia, tanta duda. Vale los 5 pesos que querías tener. И? Как ти се струва? Не, че съм ти съпруг, но са прекрасни. Ако видиш жена с такова бельо, няма да ти кажа какво ще направя. В никакъв случай. Така ли? Да. Да. Истински мъж. Защо не отидам да покажа моделите? Знаеш ли какво искам най-много? Да ме признаят за истинска авторка на тези модели, които изстреляха компанията на върха. Ти си моята авторка. Да вървим. Хайде. Да вървим. А таксито? Да видим какво става. Хайде. Ела. Джесика, как ще отидем в дома на Марсиал след тази огромна загуба? Каталина, какво да правим? Да ходим от къща на къща, като предишния път? Аз мисля, че трябва да отидем при Марсиал. Той е единственият глупак, който полудява, щом те види, и ти прощава всички разочарования, които му причиняваш. Но Марсиал сигурно е бесен. Да, едва ли е доволен. Добре, но какво ще му кажем? Трябва да измислим нещо убедително, за да го успокоим. Да, но какво? Слушай, щом пристигнем, ще му кажем, че преди да се качим на самолета, се е обадила... Благодаря. Добре, дано да имаме успех. Дано. Бог да е с нас. Бог да е с нас. Ще видиш, че когато пресата те нарече феноменалната дизайнерка, ще се чувствам много горд с теб, скъп. Благодаря ти. Добър ден. Спрете. Добър ден. Добър ден. Ние идваме да говорим с управителя. Как се казвате? Илда Сантана. В колко часа е срещата ви, Дони Илда? Не, нямаме среща. Искам да му покажа едни модели, които сигурно ще го заинтересуват. Така казват всички. Кои всички? Всички дизайнери. Няма значение. Щом нямате среща, не мога да ви пусна. Вижте, господине. Дони Илда Сантана е най-добрата дизайнерка на компанията, но хората не го знаят. Най-добрият дизайнер на тази компания се самоуби и никой не може да го замести. Така казват тук. Вижте, Доня Илда направи тези модели. Не мъжът, който се самоуби. Да, господине. Така е. Моделите са мои. Кълна се. Точно това искам да докажа. Госпожо, обадете се на секретарката на директора и поискайте среща. Вие ми допадате, но ако ви пусна без позволение, ще ме уволнят. Разбирате ли?
Не можете ли да направите изключение? Добре. Извинете, шефът идва. Извинете. Дали да му кажем? Да, да. Господине! Не спирай, не спирай. Карай, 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 карай. Ама, че странни хора. Спокойно, скъпа. Когато станеш собственичка на компанията, ще го уволним. Ела, да си вървим. Хайде. Здравей, скъпи. Здравей. Кателина, тръгвам. Не, чакай, Джесика, ще дойда с теб. Момент, госпожо Кателина. Трябва да говоря с вас. Извинете. Не, момент, госпожо Джесика, вие също останете. Живеете в дома ми, а що ме така? Трябва да спазвате правилата или си вървете. Не, Марсиал, почакай. Не говори така на Джесика или ще си тръгна с нея. Госпожо Кателина, не можете да кажете нищо. Не сте в състояние да ме упреквате. Останете и ме чуйте. Шефе, имате ли нужда от мен? Ти остани също. Трябва да говори с теб. Къде бяхте? Вкъщи, Марсиал. Къде другаде? Така ли? Да не сте скочили от самолета с парашути? Измамнички! Нали този глупак ви оставил пред самолета? Да, така е. Но той ни остави пред самолета. Когато се настанихме, майката на Джесика се обади и каза, че дядо й е починал. Не! Не! Не може да бъде. Госпожо Кателина, свалям ви шапка. Измамнички! Дон Марсиал! Каква глупава лъжа! Каква безумна измислица! Дон Марсиал, истина е! Дядо почина! Не! Марсиал! Защо й го напомни? Стига, Джесика, стига! Дядо! Стига, стига! Защо не ми се обадихте? Толкова ли ви беше трудно? Аз стоя тук като идиот и се чудя дали не ви се е случило нещо, дали не са стреляли отново по вас. Защо? В чифлика на дядото на Джесика нямаше връзка. Затова. Ката за Бога! Можехте да отидете в селото, в най-близкото село и да ми звъннете. Толкова ли ви беше трудно? Джесика, казах ти да се обадим. Да, Дон Марсиал, така е. Прав сте. Но аз не можех да мисля за друго, освен за дядо и за мама. Стига, стига. Не знам. Това е върхът. Не знам дали да ви вярвам. Марсиал, ако ти е неприятно, ако присъствието ни те дразни, ще си тръгнем. Извинявай. Да вървим. Каталина, чакай. Госпожице, мога ли да остана насаме с жена си? Искам да говоря с нея. Вървете и спийте един билков чай. Да, разбира се. Извинете. Да. Спокойно. Ти също си върви. Извинете, господине, но най-важното е да разберете, че аз никога не ви лъжа. Не искам да ви обясняваш. Върви. Побързай. Thank you.
Кателина, извинявай, че се държах така, но гневът ме побърква. Марсиал, не бива да ми говориш по този начин. Разбери? Да, скъпа, знам. Извини ме, моля те да ме извиниш, но разбери, скъпа. Набий си го в главата. Сега ти си всичко за мен. Не мога да живея без теб. Обичам те. И затова искам да ти предложа нещо. Нещо, което е важно за мен. Какво? Ела. Ела, скъпа. Ела. Ела. Какво е, Марсиал? Умирам от любопитство. Нещо, което един мъж не предлага на една жена, освен ако не умира за нея. Ако не я обича от сърце. Марсиал! Господи, какво е това? Най-красивия и скъп пръстен, който намерих, Каталина. Това е. Прекрасен е. А може ли да знам какъв е поводът? Искам да се оженим. Искам да станеш моя съпруга и господарка на всичко, което притежавам. Какво има? Какво мислиш за предложението ми? Ти наистина ме изненада. Трябва да си помисля. Да си помислиш? Да си помислиш? Така ли, скъпа? Да си помислиш дали искаш да станеш мултимилионерка, господарка на сърцето ми и на цялото ми богатство? Да. Трябва да помисля. Джесика, виж! Какво е това? Марсиал ми го даде и ме помоли да се омъжа за него. Да се омъжиш? Какво му отговори? Не знам. Колебая се, Джесика. Той не е мой тип. Марсиал може да има купища пари и да ме обича безумно, но е много стар. Много, Джесика. Това е шансът на живота ти, Каталина. Не го изпускай. Знаеш ли колко пари има този дядка? Много. Много, Каталина. Какво като съм богата, Джесика? Ако не съм щастлива. Щастлива ли, Каталина? Щастието е в парите. Виж, любовта не храни никого. Ако се омъжиш за него, ще станеш милионерка. Освен това, той няма да живее дълго. Ако потърпиш малко, ще бъдеш осигурена завинаги. Не знам какво да правя. Каталина, какво те спира? Ако е Албейро... Разбира се, че е Албейро. Не искам да научи, защото мога да го загубя. Знаеш, че го обичам с цялото си сърце. Виж, скъпа, ще ти кажа нещо. Не ме питай защо, но не се тревожи за Албейро. Знам какво говоря. Какво знаеш? Послушай ме и кажи да на Марсиал. Аз ще се погрижа за Албейро. Не отиде да ти прегледат гърдите и ще видиш, че ти ще умреш преди него. Престани да говориш глупости. Ти говориш глупости.
Кажи да на дядото, преди някоя друга да те изпревари. Помисли си. Здравей, скъпа. Здравей, Марсиал. Е, успяхте ли да оправите света? Говорите от часове. Коментирахме предложението ти, Марсиал. Да, предложението ми. И какво реши? Готова ли си да ми отговориш? Марсиал. Каталина, скъпа, спокойно. Не се тревожи. Чаках и ще продължа да чакам. Спокойно. Ще чакам толкова, колкото е нужно. Марсиал. Казвам ти истината, повярвай. Готов съм да чакам. Марсиал, приемам. Виж какво. Приемаш? Приемаш? Да, да, да. Ще се омъжа за теб. Господи, благодаря. Благодаря, скъпа. Кълна се, че ще те направя безкрайно щастлива. Кълна се. Кълна се. Знам, Марсиал. Виж, аз знаех. Бях толкова сигурен, че ще ми кажеш да, че ти приготвих изненада. Виж. Имам списък с гостите. С всичко, което трябва да купим и да приготвим. Защото нашата сватба, Каталина, трябва да бъде най-прекрасната на света. Кълна се. Ще поканя всички. Всички журналисти от всички вестници и списания. Дори да се наложи да ги доведа за ушите, ще го направя. Искам хиляди гости, хиляди бутилки и уиски. Искам всеки гост да си тръгне от тук щастлив, с бутилка в ръка. Единственото, което не мога да организирам, защото това го правите вие, жените, е вечерята. Не знам какво да приготвим. Бихме могли да наемем най-добрия готвач на света. И нека той да се погрижи за всичко. Да има салати, ордьоври. Марсиал. Няма да има 1000 гости. Добре, скъпа. 500. Марсиал, за Бога, остави ме да говоря. Няма да има толкова много гости, нито журналисти, нито бутилки уиски, нито вечеря от най-добрия готвач на света. Скъпа, реших, че искаш да се оженим. Марсиал, не говори от мое име. Виж, или ще се оженим по най-дискретния начин, или няма да се оженим. Ясно. Не искам никой да научи. Ако приемаш, добре. Ако не, намери си булка, която да обича пресата и скандалите. Какво ще кажеш? Какво да кажа? Приемам, но ще се оженим още сега. Още сега. Както искаш, Марсиал, но при моите условия. Добре, приемам. Ще се оженим веднага. Да репетираме валс. Марсиал! Стига!